Искам да покажа колко лесно е да добавите цялостно електронно търговско решение към вашия уебсайт с помощта на Shop Widget. Първо, отидете в своя акаунт. Първата стъпка е да добавите някои продукти, което вече съм направил. След това отидете в каналите за продажби и копирайте уиджета в клипборда си. Вече съм подготвил уеб страница, където искаме да добавим секцията за магазина. В редактора по ваш избор намерете мястото, където искате да добавите магазина, поставете уиджета и запазете. Поздравления! Вашият уебсайт вече разполага с цялостно електронно търговско решение, готово за работа на всяка платформа, включително WordPress, Drupal, Wix и други. Shop Widget е напълно адаптивен, удобен за мобилни устройства и включва филтри, търсене, сортиране, категории и цялата функционалност на електронен магазин. Продуктите поддържат многомерни варианти и гъвкави опции, като опаковане за подарък, персонализация, раздели и свързани продукти. Също така можете да прилагате отстъпки с ваучери, генерирани в таблото за управление. Освен това са налични различни методи за плащане и доставка.